кой е предложил. Друг е въпросът как, като не знаеш кой го е предложил, гласуваш в Министерски съвет. Има ли такъв въпрос при вас, уважаеми мои гости в студиото? Представям ги за вас, уважаеми зрители. Цветанка Андреева и Георги Киряков. Политически анализ ще направим, но наистина няколко думи по този казус, защото съм сигурна, че той вълнува цялото ни общество. Едва ли има човек, който да не се е замислил какво се случва? Въпросът е политически, доколкото има два подхода към така, разсъждаването върху него. Единият може да се нарече условно десен, другия ляв. Той е за частното и за общественото. В случая надделява, разбира се, по-скоро левия подход, защото повечето хора смятат, че трябва да има достъп максимално голям брой хора до такъв тип здравеопазване, особено детско здравеопазване, което е ключово. Не всеки може да си позволи, примерно, да застрахова детето си, не всеки родител може да си позволи, да застрахова детето си с допълнително здравно осигуряване, така че да може да се възползва от частната болница, от частната сфера. Затова казвам, че по-скоро в момента надделява левия подход към този проблем. Иначе няма нищо лошо да има конкуренция на този пазар, няма нищо лошо да има и частна болница, детско здравеопазване, свързана с детско здравеопазване, и национална болница или държавна болница, свързана с детското здравеопазване. И сега има, разбира се, достатъчно педиатрични отделения, включително Пирогов. По-скоро ви питам обаче за чисто политическия начин. Това е политическия. Не, говоря за начина, по който е гласувано това предложение, за да стигнем до момента, в който премиера изведнъж казва: отменяме решението, отговорността е на здравния министър. И ще се потърси кой на практика е внесъл това предложение. Има инвестиционни намерения. Има инвестиционни намерения от някаква фирма, която лобира през държавата да реализира този проект. Има обаче и обществен натиск този проект да не се реализира, първо да се реализира всъщност държавния проект, т.е. националната детска болница. Това е политическия смисъл на този разговор, който се води. Има също така и така, сериозни съмнения, че този проект се опитва да се прокарва през енти пореден министър. Т.е. той отлежава в Министерството на здравеопазването. Колкото разбрах, когато чух професор Хинков, че го е отложил за друг министър. Т.е. той не е поел отговорността политическата да вземе решение по този казус. Според мен той върви доста отдавна, да не говорим, че още доколко спомням... Тоест става въпрос за този последния кабинет редовен министър. Не говорим за предишното правителство на този проблем, се нищи много отдавна. И той очевидно отлежава в Министерството на здравеопазване. Госпожо Андреева, присъединяваме ви към разговора. За вас има ли проблем, но в контекста и частта, която аз цитирах, начина, по който едно решение, дори дайте да се абстрахираме от това, че говорим конкретно за детска болница. Начинът, по който се взема едно решение, след това се ревизира и не се знае, разбира се, че не се ли води дискусия за мотивите? Разбира се, че има, защото аз разбирам, че сме в предизборна кампания, но когато оперативната, изпълнителната власт, държавата, особено когато е служебна, е изцяло зависима от емоциите и страстите в предизборната кампания, всъщност това пречи тя да функционира правилно. Вижте, затова и премиера Главчев реагира така. Той е заложник на политически натиск. Изведнъж вчера аз лично станах свидетел на загубата абсолютно на здрав разум. Чух две послания, които ме озадачиха и ме пренесеха в годините направо на комунизма. Първо, идеята, че частната собственост е неморална. Първо, оставаше въпрос, че евентуалната частна болница ще сключи договор, колега, с здравната каса и ще бъде достъп, всички ще имат достъп, здравно осигурени дечица. И второ, вижте, заплащането на медицинските сестри, видите ли, щяло да ги привлече в частната болница, защото е по-високо. Значи политиците, вместо да се чудат как да дигнат заплащането на този така дефицитен среден персонал в здравоопазването, няма да построят частна болница, защото там доходите на хората ще ли да са по-високи. Абсурдни тези на хора, които се готвят да управляват държава. Абсурдна теза на президент и вицепрезидент, които директно внушиха, че частната собственост е нещо лошо, а видите ли, държавата е най-добрия стопанин. Не. Ние помниме, че 45 години държавата беше възможно най-лошия стопанин и тя само фалира предприятията си. Така че мисля, че когато разума стане заложник на емоциите, предизборна кампания от една страна естествено, от друга страна обаче е опасно.
Сега, подведен, казва госпожа Андреева Димитър Главчев. Заложник. Заложник. Подведен едва ли. Това е подадено да му е, подадено му е вероятно първо да го подпише, след това след обществения натиск да оттегли подкрепата си. Той е политически натиск. Нека да видим къде е обществения интерес. Има ли наистина лобизъм? А ще разберем ли откъде? Да, ако се докаже, че има лобизъм, тогава общественият интерес не е, е нарушен. Но всъщност, ако някой отрязва частна инициатива, то без причина, без да има някакъв конфликт на интереси, то тогава е засегнат обществения интерес. Защото нашите деца имат нужда от качествено здравоопазване. И то му се гарантира, ако щете от конкуренцията, ако щете от по-доброто заплащане на медицинския персонал, от апаратура. Така че нещата не могат да бъдат тълкувани само политически и кампанийно. Има свръхпредлагане на болнични легла в София, но има недостиг на болнични легла за деца. След като има недостиг, защо да не се пусне и частната собственост да реагира по-гъвкаво и по-бързо на тази необходимост? Да, права е Цветанка, като казва, че частната болница може да сключи с НЗОК договор. Само че обикновено те не го правят или го правят само и само да някой лев тук да... Тук беше заявено, че здравната каса е готова да сключи договор. Разбира се, да. Но пак казвам, тук трябва да се намеси и частния интерес, т.е. допълнителното здравно осигуряване. Добре. Да излезем от тази тема, предлагам аз, за да използвам оставащите ни не много минути, за да чуем от вас какво виждате в момента на политическия терен. Може от те двете теми са свързани, защото имаме и политически прочит на целия този сюжет с детската болница. Предизборна кампания, неформална я наричам аз, защото още не сме влезли в официалната такава. Как ще премине тази кампания? Компромати, атаки, сблъсъци или по-скоро пак ще я наречем скучна? Тази кампания е продължение на кампанията от предишните избори за пак предсрочни избори за парламент. Това означава, че имаме един 9-месечен период на безвремие, на изгубено време. Защото сега чувам същите тези, които чувах преди 9-10 месеца почти. Тоест нямаме особено различие в позициите на отделните партии. Единственото, което е допълнение към тогава, е, че имаме една осъществена сглобка, т.е. имаме опит да се преодолее кризата, тогавашната криза, в която беше страната, но виждаме и, че всъщност тази криза не се е преодолява, гледайки какви реплики си разменят отделните политически играчи и отделните политически сили. И какво и на какво ще разчита тази кампания? Атака срещу своя политически противник, който всъщност беше и техен партньор последните 9 месеца и, разбира се, компроматите, които идват от определени сили, които владеят по някакъв начин някакъв ресурс. Дали ще е медиен, дали ще е финансов, няма значение. Или дали ще е включително държавен, т.е. властови политически ресурс, т.е. контрол върху изпълнителната власт, в случая ГЕРБ и ДПС. Госпожо Андреева? Да, съм съгласна, че изцяло стилистиката се запазва така, от както започна кризата вече трета година. Скандала, компромата, изваждането на факти, защото има и чисто обективни факти, освен компроматните разработки, ще владее тая кампания. Препоръчвам на политиците поне в празничните дни така да не пренасищат пространството, защото наистина ни омръзнаха. Ако обичат така Великден да го запазят за друг тип изживявания и територия. Но аз си мисля, че все пак тази кампания ще промени конфигурацията и балансите. Ако щете, дори тя вече е показателна, че технологията на властта ще се случи по по-различен начин след изборите. Това, което колегата казва, нали, с глобката, тези 9 месеца донесаха с глобката. Мисля, че тази кампания отрича именно с глобката. Не отрича толкова мнозинството, което седеше зад глобката. Даже напротив, присъства разказа, че това мнозинство може да се възпроизведе отново, но под друга технология да се състави изпълнителната власт. Така че мисля, че имаме и нещо, което е доста по-различно. Не повтаряме. Няма да получим още от същото, ще в друга конфигурация. Други баланси ще има и според мен ще се стигне до друг тип кабинет. Нали, то ще бъде коалиционен при всички
положение. Правят прогнози вече някои ваши колеги, че няма да са две партии, с които ще може да се направи сглобка, а ще са три. Тоест, дали трябва да са три, зависимост от резултатите, или е възможно... На резултатите, да. В предишния парламент беше така. Двете партии имаха абсолютно достатъчно брой гласове, за да направят мнозинство. Само че решиха едната партия, че има някакви други съображения, ППДБ говорим, има някакви други съображения, за да включат неформално или формално и ДПС в тази сглобка. Иначе да, ще има някаква нова конфигурация, вероятно, в парламента. Тук зависи от това наистина каква ще е избирателната активност, какво ще е разпределението на мандатите, колко партии ще влязат, защото ако влязат примерно повече партии, ще имаме различно разпределение на мандати. Тогава наистина могат да са необходими три партии за съставяне на мнозинство. Но ако са необходими две партии, тези две партии трябва да поемат пълната отговорност за управлението. И тези две партии трябва, тук Цветанка правилно казва, че друга технология трябва да има в тези взаимоотношения, трябва да сключат коалиционно споразумение за управление на държавата с ясни приоритети и не просто посочени на 9, 10, 12 приоритета, а ясно разписани цели и задачи и стъпки, по които ще се постигнат тези цели и задачи. Това трябва да е различно от технологията, но това се говори, аз продължение, примерно на тия 9 месеца постоянно го говоря, че трябваше да има коалиционно споразумение. Независимо партиите какво мислеха и как оправдаваха липсата на такова. На финал сме на нашия разговор. Финалните думи много ми се иска да бъдат насочени към всички нас, като избиратели имам предвид. Избирателната активност, оптимисти ли сте, че ще помръдне от нивото, на което я наблюдавахме през последните парламентарни и местни избори? Не мисля. Ако сме оптимисти, значи не сме реалисти в този случай. Струва ми се, че в много отношения самите политици провалят така влизането на обществото, на суверена. Вижте какво става в ляво. Там левия вод просто ще бъде разпилян. Имаме няколко листи, нали, които са изцяло леви, с леви образи, които се конкурират за този вод. И в крайна сметка, особено при по-високи избирателен праг за Европарламента, там по-скоро много от левия вод няма да бъде представен изобщо. Така че, освен нежеланието на хората да участват, че избори на гласуването, ще има и много провалени гласове. Значи политиците трябва да са наясно, че хората, които предлагат в листите, трябва да поемат отговорността, включително по време на кампания, да привличат избиратели. Не просто да казват, ние ще направим това и това, ние няма да се коалираме с този и този, а да отидат при избирателите и да обясняват защо, примерно, няма да са с този или с онзи, или защо искат, примерно, както сега ППДБ, особено ДБ, искат да са с ГЕРБ и следващия парламент. Това трябва да се обяснява. И да се обяснява какви политики ще следват. Но пак казвам, на най-ниско ниво, да се отиде при хората, а не през телевизора, да се опитва да се правят внушения, че всъщност, видите ли, мафията ни е завладяла и ние трябва да се преборим с тая мафия. Как? Еми през хората, които ви предлагаме. А тия хора никой не ги познава. Или познава 3-4 от тях. Благодаря ви много за този разговор. Светли празници ви пожелавам на вас, на вашите близки и до нови срещи. Ще видим те първа как ще се разиграват ходовете на политиците на политическия терен и какво ще утреди избирателя на 9 юни.